Ако питате хората какво си спомнят от детството, почти всички ще кажат едно и също нещо. То е свързано с ваканциите, хубавите спомени от ваканциите. През ваканциите се случваха приключенията, тогава се преодоляваха опасностите, страховете от водата, от високото. Тогава бяха първите любовни трепети. На 1 юни БНТ започва излъчването на приключенски семеен сериал, който ще покаже на децата, пък и на нас, родителите, че истинските приключения са в истинския живот, в парка, на морето, на плажа, навън сред хората. Островът на сините птици. Това е името на новия приключенски сериал на БНТ. А мои гости днес са Маргита Гошева, Деян Профиров, Калоян Христов и Ирина Вълкова. Здравейте, мили гости! Здравейте. Заповядайте, Маргита. Здравейте, Деян, Калоян и хубавата Ирина. Заповядайте, седнете при нас. Много ми е приятно да ви видя. Днес вече не се правят приключенски сериали като онези, които не застопоряваха едно време пред телевизорите. Може ли това да е първият такъв сериал от новото време на България, в който и възрастни, и деца ще гледат с голям интерес? Може. И ще бъде. Нали така? Ние твърдо сме убедени в това, защото знаем с каква любов през цялото време работихме, с каква енергия, с каква отдаденост работихме през тези два месеца, в които снимахме сериала. В една такава екипна работа, голяма екипна работа, се получава следното. На сета, на там където снимаме, в момента, в който се изгражда сцената, предварително написания сценарий изведнъж се забравя, започваме да редим, да работим върху сцената на момента, за да може тя да стане жива, за да може да стане абсолютно истинска, все едно не играе, да, децата, точно все едно се случва наистина. И се случва наистина това, което се случва. Заедно с нас в Русалка бяха сценаристите, някои от сценаристите. Въобще целият екип беше ситуиран в различните бунгала, които бяха... Едното беше гримьорна, другото беше реквизит и така нататък. Тоест целият екип беше на едно място, всички работеха на момента. Участвали сме в някои от нас в правенето на нещата от реквизита, които трябваше да бъдат направени. Иначе си е било истинско приключение. Абсолютно приключение, абсолютна емоция. Една възможност, която им беше дадена на тези деца да преживеят нещо, което не всеки може да преживее. Определено, щастливци са, да ви кажа. Готови ли сте? Да! На стартова позиция! След като дам начало с свирката, започваме. Джиди? Браво, браво, точно така! Някои са много бързи в копаенето. Искам да попитам, Иринка, защото освен актьори, вие сте си деца. Забавлявахте ли се много по време на снимките? Разбира се, беше наистина много забавно. А, вие си го превърнахте на детски купон, да, малко. Да. Страхотно. Най-хубавите спомени, които ви се иска, ако може и това лято да преживеете. Искам пак да съм със същите прекрасни хора. Наистина беше много приятно. Искам да ми се случват същите забавни неща. Също и гмуркането с акваланг беше много наистина забавно. Ти интересно. Преди това беше ли се гмуркала? Не. Там за първи път. И наистина много ми хареса. Тя и Матей имаха възможността да вземат уроци специално за сериала. И накрая получиха даже сертификат за международен по гмуркане с акваланг, така че това е една страхотна... Доби още една професия. Да. Най-неочаквано ми така е. Актьорската професия те кара да влезеш в кожата на съвсем неочаквани за теб герои и предизвикателства, които никога не си мислил, че би направил иначе. Част от сюжета обаче ще издам съвсем малко. Нещо е как едно семейство, майката взима телефоните на всички деца. Да. И всъщност аз събирам телефоните на всички, на бащата, на племенника ми, на сина ми и моя, и всички ги оставаме така настрани, докато всъщност не се окаже, че ние без телефони сме с едно без една ръка.
Калояне, по време на снимките, предполагам, сте забравили изцяло за телефоните, които обикновено са постоянно в ръцете ви. Да, до някаква степен. Повече трябваше да се занимавам с... В началото не се отнесах много сериозно с това, че участвам във филм. И не се спрях много добре, но гледах, в смисъл, да не съм толкова близо до телефона, в смисъл, гледах да си уча репликите по-често след няколко стени, които не се спрях много добре. И затова. Викаш, телефона пречи. Той ти помага да се забавляваш по някакъв начин, обаче кога трябва да се съсредоточиш. Освен това нямаше никакъв интернет, така че те просто бяха обречени предварително, което беше страхотно, защото имаха време да се концентрират наистина в това, да се събират сутрин заедно за закуска, след това отиват на снимки, след това ако някой няма снимки, отива с другия на плаж още. Без телефони, Деяне. Издеянихте ли без телефон? Ами, беше забавно без телефоните. Супер да го чуя. Да кажем кога ще се излъчи. Започва от 1 юни, в събота и неделя от 19 часа по БНТ 1. 8 серии. 8 серии. Да. Искрено се надявам да има продължение, защото тогава ще имам повод и аз да продължа този разговор с вас, да ви поканя отново в студиото. Сега ви благодаря, че бяхте мои гости. Благодарим ние. Благодарим.